Здравейте! Това е моята тренировка за коремна област. В нея съм включила 11-те упражнения, които вече споделих с вас в онлайн пространството. Всяко едно от упражненията ще правиме по 10 пъти с кратка пауза от 5-10 секунди. За тези от вас, които искат да усетят по-голямо натоварване, могат да повторят цикъл от упражнения 2 пъти. Както съм споделяла вече с вас, не е нужно да сме професионалисти, за да си отделяме поне по 10 минути на ден за себе си и да спортуваме. Спортувай с мен, за да бъдеш здрав, в добра форма и кондиция и зареден с много положителна енергия. Аз мога, ти също. Вярвай в себе си. Нека да започваме с упражненията. Първите упражнения ще ги правим долу на земята и за тях ще ни трябва една бутилка с водичка и тежест. Аз в случая имам тежест от 2 кг и половина. Започваме с първите упражнения, за които ще ни трябва водичката. Шишето с вода. Слагаме шишето и дигаме краката във въздуха и започваме да заобикаляме шишето от ляво и дясно последния начин, като се стремиме пресата, корема максимално да са натоварени и да ги стягаме при изпълнението на упражнението. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спираме, поемаме въздух задължително. През носа издишаме през устата. Още един път. Продължаваме с следващото упражнение. Шишето е между краката ни и дигаме краката над шишето и пускаме надолу, като съответно изтласкваме корема напред и го държиме стегна. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спираме да починаме, поемаме въздух през носа, издишаме през устата. Още един път. Третото упражнение. Отново шишето е между краката ни. Дигаме краката, събираме към гърдите и избутваме напред последния начин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сваляме краката долу, изправяме се, поеме въздух през носа, дишаме през устата и продължаваме с следващите упражнения. Следващото упражнение – махове с ръце и с крака пред тялото, като отново се стремиме да държиме корема максимално стегнат. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поемаме въздух през носа и дишаме през устата. Още един път. Следващото упражнение – полуклек. Разтваряме краката максимално широко, слагаме ръцете зад врата и започваме да се накланяме наляво и надясно, като се стремиме да държим корема максимално стегнат. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Справяме се, поемаме въздух, издишаме. Още един път. Следващо упражнение, така наречената невидима стена. Изпълваме ръцете напред, пред гърдите. Представяме си, че имаме една стена и започваме да движиме ръцете наляво и надясно между стената. Започваме и държиме корем отново стегнат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Поемаме въздух и издишаме. Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да Следващо упражнение – странични крила. Ляв крак, лява ръка, десен крак, дясна ръка. Доближаваме странично, като държиме коремната част стегната и се опитваме да не допираме крака до пода при изпълнение на упражнението. Започваме с десен крак и дясна ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ляв крак, лява ръка, 10 изпълнения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Почивка, поемаме въздух. През носа издишаме през устата. Още един път. Следващо упражнение. Отново полуклек. Краката максимално разтворени. Ръцете пред гърдите. Държиме бицепс и коремна област стегнати и започваме да усукваме около корема наляво и надясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изправяме се. Дишаме. Издишаме. И последното упражнение. Отново го правиме в полуклекнало състояние. Максимално разтворени краката. Торса изправен, корема стегнат, ръцете пред гърдите и започваме да правиме кръгове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Изправяме се, поемаме въздух. Издишаме. Още един път. Тези от вас, които искат да усетят още по-голямо натоварване, могат да повторят упражненията още един цикъл. Аз ви благодаря, че бяхте с мен отново. Спортувайте всеки ден, за да бъдете здрави, в добра форма и кондиция. Аз мога, ти също. Бъдете здрави!